защото всяко управленско решение, което по дефиниция се опитва да защитава общото благо, може да бъде интерпретирано параноидно, шизоидно. Нали? Класически пример е това, което се случи с драмата с стадата, които са, изглежда болни, но които, понеже не умират масово, както очакваме да умират при чума, станаха повод за страховити политически спекулации, поставиха в почти невъзможна ситуация Министерството на земеделието, нали, и министъра в частност, който направи чудеса от храбър човека, за да запази от една страна възможността за европейското субсидиране и от друга страна да успокои, да държи щастливи тези хора, защото ако ти априори вярваш, че държавата ти е враг и че тя прокарва някакви чужди зли интереси, иска да ти убие там овцете или козите, става на практика невъзможно да живееш. Да живееш в един сложно, взаимозависен и обвързан свят. Нека да си спомним, аз понеже постоянно работя в тези райони, постоянно пътувам, помня как изглеждаше българското земеделие 90-те години. То просто не съществуваше. Бяха ни оборенясали, опустошени територии, всичко беше изоставено. В момента не само процъфтява този сектор, благодарение на европейските субсидии, между другото, и на така мразените европейски политики, но вижте цената на земята. Тя стана истински актив. Ако влезем в еврозоната, собствениците на земя, разбира се, като всичко останало, те не е равномерно разпределена, но рязко ще забогатеят всички българи, в това число и селените. Но се оказва, че в тези условия на липса на авторитет, на липса на удържаща структура, на липса на доверие най-вече, в това, че има и добри намерения управлението, става страшно трудно да направиш нещо за доброто на хората.